Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате днес играем Stranded Deep и продължаваме с нашето оцеляване. Така. Тъй като гледам мащите започва да се стъмва, този път няма да бързам с лягането. Понеже предния път доста избързах, така. Empty, empty, empty. Супер. Имаме само празни. Аз ще се премести ето тук иначе да живея момент. В тая част. Тъй че да започнем с кемпфайера. След което фаерпит. Това нещо. И сега единствено трябва да съберем тия неща, за да направим това за водата. Освен това, друго какво може да направим? Нещо осветление имаме ли? Но, добре, лягаме да спим. След което ще влезем в онзи кораб, ето там. Така. 3, 2, 1. I need to find water. Фак! Отново е тъмно! Дем! Да фак! Че съм жаден! Чакай сега. Джъмп. Искам кокоси. Кокоси има ли тук? Добре, взех нещо. Коконът. Уху! Пусти ме! Ох, чайте, че съм на български. Дънгра. Така. Добре, сега да ядем. Туджих. А така. Мар, защо са ми толкова скъсани панталоните, бе? Аз имам 3. Найс. Ами, още съм жаден. Та... Така, газ, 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 газ. Бързо, бе, това не може ли по-бързо? Един... Само по един кокос има, бе. Не мога да се скъп... да се ровам настрани. Ей, фак. Оу! Мале, помислих си, че това ми щупи нещо. Хубаво, че оцелях. 71%, добре. Това си е доста здрава брадичка, тъй че скоро не мисля да я сменям. То няма и да се налага. Пък и бързо си върши работата, което радва. Не са бай по 100 часа. Добре. Два бара напълнихме. Ужас. Много малко е. Аз така ще умра направо. Добре. Да видим, да се надявам, че в този кораб ще извадим някакво съкровище. Аз нямам фенерче. Той е лошо. Момент, това ми трябва. Това ми трябва. Ето тук. Абе, кемфайра, може ли си го запаля просто и така? Е, така за кеме, брат. Не може, добре. То може да има, не ми се занимава сам. Това мога да си го дропна тук. Освен това, какво ми трябват? 8 пръчки, аз имам 3. Дайте да ги оставим. 3 пръчки. Друго какво имам? А, въжета ми трябват. Имам 3 от 5, окей. Чай сега. Дайте да ги оставим и тях тук. Опа. Ами, пичове! Дайте да видим какво има на кораба, само че трябва да си взема сала. За да го... Той е лодка, да има нищо. Е така да сложа под наклон. Вау! Добре! Ставам за някакви такива гличове. Окей. Тук обаче е тъмно. Какви са тия топки, бе? Лад, защо е? Мога да ги взема. Това какво ще ми даде? Лад, какви са? Крафт билдинг? Вау. Интересно. Ха. Окей. Имаме 5 такива топки. Друг какво може да намерим на този кораб? То ще жде хубаво на свето да го преравям, ама се тая. И тук имаме. Оу, клик се случи. Не. Я. Торч! Торч! Торч, торч, торч! О! Invisible! Аз съм господ. Аз съм факън господ. Yes, бе! Това никога няма да свърши. Еба сякото. Така. То пък няма надолу нищо. Добре. Все пак вече, пичове, си имам осветление. Което е мега яко. Глядим какво има тук. Има ли нещо? Охо, има някаква тръбица. А то, реално, там може май да се влезе. Я да видим. Да, тука трябва да си някакъв скорбут, за да влезеш. Окей. О, чувам звука на кула. Ето я!
Ето я! Главната кръвожадна акула, която само дебне да... такова. Да ме хапне, не, не за друго. Така... да се извадим сега. Абе, няма ли някакъв по-бърз начин за свичване? Ох, малките резистенца, бързо да ги съберем. Така. Трябва ми само още две такива. Опа, не, без лошо. Така, готови сме с това. Сега е време за стикове, само че преди това... опа, един стик тук. Остават ми още 4 само. Я да видим какво има тук, ама проблема е, че има акула и ме... опа, какво направи, бе? Има акула и ме ме е страх да видя. Ами... добре, я да видим. Я да ме зиде, нали? Хеллоу! Въшки. Даже и въшки няма. Еба си загиналото. Мале! Тук е нещо много дълбоко, бе. Добре. Интересно да има горе нещо, ама тъй като гледам, май е умряло мястото. Някой ми каза, че Хева ли, кой беше, аз не знам кой играе тази игра. Започва да оцелява на същото място като мен. То там има още един такъв остров като гледам. Ама не мисля да се местя. Първо ще се заселя хубаво тук тогава. Думпс, думпс, думпс. Аре бе, стикче! Мале, тук как застана нагоре? Я да видим това дали ще застане нагоре. Не, пада. Дем. Три, още едно ми трябва. Тия са бързи и лесни. Само трябва да видим дюрабилитито колко ни остава. Айде. Айде да е. Паси здравото нещо. А, още една пръчица. Фул съм, брат, сори. Аз минам през дърветата. Вау, найс, найс. Само през тия по-дебелите не мога да мина. Твърде са ми дебели, брат. Добре, ауу, какво е това, бе? Ако са... ако това е също свете като едно дет съм мерисал, това смърди ужасно. Не знам дали е също. Окей! Мисля, че сме готови, за да направим това за водата. What the fuck? Утик. Един! Как един бас не мога да броя? Плиз, първи клас! Върнете ма! Спокойно, сега ще го съберем. То имах, обаче нямах място, чайца. Ставя тръчките тука. Дупси, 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 дупси. Воу, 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 какво почек да правя, бе? Нещо хубаво. Къде ми отиде братвата? Ох, една малка братва, с която спъс нея. Пак ще замието я. Тим. Изкарах се къла. Какво го държа това листо, бе? Разкари ми се от главата. Така. Време е да билнем великото нещо. Защо? Не може да се построи. Why the fuck? Не може да се построи. There's something in the way. Добре, брат! Какво има да... какво има на тъпия път, бе? Всичко е далеч! Ааа! Ще ги разкарам тъпите нещица. Айде, айде, айде. Ела тук. Даже в себе си ще ги държа. Оооо! Оф, аз го слоях в неба си кривото място, ама са тая. Аха! Брадвата да си взема. Ами, сега ми трябва ковата. Кофо, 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 кофо! Пикъп. Сега как се пълни? А! Напълних я! Ооо! Господина Кула, здрасти, или госпожа. Мандерата знам къв си, женско ли си, мъжко ли си. Оле! Супер! А то завала! Так тук съм на сушина, бъзвам са. Така! Сега трябва да вземе това, за да запалим там кемпфайрчето. И време е аз да пина малко вода, бе! Стига съм жадувал. Така! Мале, нещо ръцеца ми се подури като гледам. Тук помня, че когато ти ставаше нещо, нещо мутираше. Тъй, че вие май ръцеца започва да се подуват нещо. О боже, 3 часа търкане! Запали се, ебала. Дропваме. Тъй са. Като гледам, не съм гладен, обаче съм жаден. Сега колко не това трябва? Бъкет си, добре. Ще изчакам. Краб, дай. Значи как си ходи? Обърна очите.
Ще изчакам, бре. Спокойно, не бързаме за никъде. Мали! Мали! Паси тъмната вода, човек! Това е по-тъмно от очите ми. Дем! Не знам дали сте загледали очите ми, просто баси тъмните. Айде де. Абе, какво сте? Ау, те даже това е влезнал през... What the fuck? Моля се покатери, аз искам да се покатери. Не, това не мога да се покатери обаче. Твърде ми е високо. Трябва ми водица, защото ще умра. Аз главно заради това го направих. Колко време е нужно да се изпече тази вода, за да стане готова за пиене? Тот процесът се наричаше... Какво беше удар, знам как се наричаше. Сета. А, ето, дистилирана. Чакай бе, остана. Нали изписа бе? А, нещо ми се привидя. Добре, ще изчакам още малко. Те стоп, я, какво ще стана, ако ги пусна? Мале, те се разхвърчаха. Вау, добре. Супер топчици. Ох, ще да кажа каква та там кукла, то това е онова. Да видим. Нещо друго такова за крафтване? Nope. Building. Foundations. А! Е, това ми трябваше. Хамър, да, хамър ми трябваше. Тук имаме за фарминг. Wood farming. Plank. И... Това па не го знам какво е, сета. Тук имаме рафт. Такъв с топки. Вау. Мале, вижте какви рафтове имаме само. Добре. Еба всяките неща. Супер. Добре, обаче трябва да си направя хамърче. Хамър се прави с такова, такова... Рокчета... Окей! Аре бе, не е ли готово? Готово или не? Цок, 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 цок! Стига си повръщал! Аааа, не! Получи се обратен ефект! Явно трябва още време да такова. Добре, да намерим писта, обаче да чакам. Добре. Явно ще го караме на коконати. Опа, качайте, че то пък понякога е високо. Знаете ли какво? Само ще пия и ще ги хвърлям. Тъй не ми трябва иначе. Ще се напия като свиня, пък ще оставя. Леле, това е доста високо. Това си е доста високо! Да, то хубаво, че се лови. Изпустах се! What? Защо се изпустах, бе? Сила ли нямам? Кво нямам? А, what? Това ми е твърде високо. Дайте по-добре да не се качам. Геро ми сам се изпуска, не го знам защо. Така... Стой, не бягай! Интересно как се един удар направо му сварам това другото. Окей. Две барчета са достатъчни. Сега какво ми трябваше? Да, рокчета ми трябват. И пръчици. Пръчици от тия ще взема. И ще започна да си правя къщичка, бе. И се надявам да не изписва, че това ми е холма, пък и да не изписва, не мога да направя нищо. Рок, от тук ли мога да взема? Не, те... Така трябва да си ги намеря май. Не може да се купаят. Охо, тук имаме, да. Дай предния път го видях. Ей, рак! Крадец! Рак, крадец! Умри, бе! Ужас! Краде ми ламарините. Ямаха! Чайте сега, това тук е важно да го взема, защото мога да го забравя после. Ами добре! Мале, с тия топки изглежда доста смешна базата ми. Опа! Става Марина още по-смешна изглежда. Така! Сега е време да си крафтна... А, лад, нямам такова. Окей. Сега ще си направя, бе! Нямате никакви проблеми. Също си имам проблем, защото такива не виждам. Фак! Оу! Къде изчезнахте? А, ето ви бе. Едно.
А, само по едно ли ще ми... А, добре, вече имам достатъчно за да направя. Думси! Време да крафтнем... Хамър Пауър! Оуе! Мога да разбия някой главата. Няма да се да направи спир, за да убия някоя акула и така за кеф просто да я убия. Но това няма да бъде днес, а ще бъде следващия път, може би. Сега, какво ми трябва за да си направя фундейшена? Ами, различни пръчици ми трябва, често казано. Пленк, мога да го направя суамарина. Стила е най-хубавото. Ами, аз май ще се задоволя с най-бухучарското нещо. Това с пръчките. Ето не е най-бухучарското, ама гордо е най-бухучарското. Така, имам три пръчки, трябва ми само още една. Мога и с такова, обаче това вече пак твърде отвратително. Няма да падам толкова ниско, все пак ще съм от втора клас. Айде, като не мога от първа, втора. Също това моето е трета или четвърта, не имам все тая. Да го водим за втора. Уу! Започвам със строежа на къщата, пичове! Ох, как, аутотаба е просто брутален, а шифти таба да е. Така, ето тук ще го започна. Леле мале, леле мале. Лай така? Пичове! Какво? Стана? Тук що? Това не трябваше да е... Ау! Ау! Я, магията стана бе! Не очаквах така! Добре. Вече имаме здрав фундейшън, върху който мога да ходя. Яко. Оф, да, ами пичове, до тук мисля да приключвам с днешния клип, понеже имам малко проблеми и ще се налага да спра. Не говоря за проблеми нещо с работа или глупости, просто здравословни. Ако клипът ви е харесал, може да го харесате, да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал, за да намесите всеки ден. Боричък гледахте, ще си в следващия клип и бай-бай!